Открито писмо до господин Володимир Зеленски, президент на Украина. Господин президент, от години вашата страна и вашият народ понасят насилие с безпрецедентна жестокост, плод на разюздан руски империален стремеж, който не се интересува нито от човешките загуби на украинците, нито от жертвите сред собствените си войници. Няма думи, достатъчно силни, за да опишат дълбочината на ада, през който преминава вашата нация. Хиляди животи, смазани от ледена воля за власт, война, водена с перверзност, измамна стратегия, обърнати ценности и манипулация на историята. Обръщам се към вас, за да кажа следното. Не бива повече да се оставяте да бъдете унижаван, нито от една неясна Америка, нито от една разединена Европа, която се задоволява с празнични жестове по банкети, докато ви изоставя ден след ден на бойното поле. Вие повярвахте в демокрацията. Вашият народ се посвети на нея с тяло и душа. Но вече трябва да се каже без заобикалки. Демокрацията в много случаи е само илюзия, внимателно поддържана, за да вярват народите, че контролират съдбата си, докато всъщност са лишени от средствата да се освободят от системата. И днес украинците откриват, че тази западна демокрация не ги иска. Още по-малко, ако цената е фронтална война с руската тирания. А въпреки това, вашият народ е един от най-благородните в света. Пример за образование, достоинство, култура, уважение и хуманизъм. И именно защото вие олицетворявате това морално величие, ви карат да страдате. Научихте се да живеете върху вулкан с Чернобил. Днес се учите да вървите изправени под огън, без никога да сведете поглед. Но вашите събеседници нямат нито вашата смелост, нито вашето достоинство. Те се страхуват. Затова ви призовавам, променете позицията си. Вече не става въпрос само да се осъжда това, което търпите. Трябва да предупредите света за онова, което Русия подготвя. Защото това, което се изгражда върху завладените украински територии, е много повече от окупация. Това е стратегическа програма за бъдещо господство, създадена така, че да направи Русия абсолютно неуязвима. Азовско море ще се превърне в непробиваем военен щит, приютяващ морски и подводни съоръжения, както и структури, дълбоко заровени под морското дъно, невидими и недостъпни. Тази стратегическа преграда ще бъде допълнена от милитаризираното възстановяване на Мариупол, който ще служи като градска фасада за бронирани и подземни съоръжения. На изток, минните галерии на Соледар ще бъдат използвани за укритие на невидима военна инфраструктура, защитена от десетки метри под земята. Всичко това ще бъде захранвано от колосалната енергия на АЕЦ Запорожие, която остава под руски контрол и е подсигурена чрез Крим и вече анексираните области. Този стратегически четириъгълник ще бъде сърцето на нова руска военна система, проектирана да бъде неоткриваема, неприкосновена, неатакувана. Утре Русия няма просто да бъде заплаха, тя ще е неуязвима сила, разположена не на собствена територия, а на вашата, открадната, преобразена, осветена. И тогава нищо вече няма да може да спре нейната диктовка. Целият свят ще плати цената. Не бива вече да просите оръжие. Трябва да хвърлите в лицето на света истинската руска програма. Безмълвното изграждане на бронирана империя, базирана на абсолютната милитаризация на окупираната Украйна. Тази програма Владимир Путин винаги я е имал в ума си. От самото начало я е поверил на своя нерегулярен въоръжен клон, Пригожин и Вагнер, за да превземат Соледар извън полезрението на редовната армия. Това не беше война срещу нацизма. Това беше операция за подготовка на войната на утрешния ден. А утре тя вече няма да може да бъде избегната. Моля ви, господин президент, вдигнете глава. Докато канцлерствата броят снаряди, Русия мести ключови фигури на световната шахматна дъска и е на път да спечели партията. Това вече не е война на изтощение. Това е война на окончателно установяване, на териториално освещаване, на стратегическо заключване. Ако не бъде казано, ако не бъде направено нищо, светът ще бъде поставен в шах и мат пред свършените факти. Все още има време да се назове, все още има време да се пробудят съвести. Светът не бива да се предава. Благодаря ви за вниманието, което ще отделите на този призив. С уважение, един гражданин на света.